Денят на река Дунав се отбелязва на 29 юни от 2004 година, когато в София е подписана Конвенцията за опазване на водоема. Целта на ежегодната европейска инициатива е да се привлече внимание към значението на Дунав и притоците й. По този повод областна администрация Враца беше домакин на конференция на тема «Опазване и устойчиво използване на Дунавския басейн». Един от основните въпроси, които бяха обсъдени, засегна ползите от пречистването на отпадъчните води, както и намаляване на загубите и замърсяването на питейната вода чрез инвестиции в канализационната система на районите по поречието на река Дунав в Северна България. Много са начините, по които това може да бъде направено. Първият начин е отговорно потребление. Вторият начин е разработване на добри стратегически планови проекти за строителство в ВИК сектора. На фона на намаляващото население намалява и потреблението на вода, но ние знаем много добре, че в последните 30-40 години инвестициите във водния сектор като че ли бяха оставени на заден план. Благодарение на европейската солидарност, благодарение на европейските проекти и на правителствата на Република България, които работят в тази посока, се предоставя възможност да се направят ремонти. Голяма част от канализациите са стари, голяма част от населените места даже нямат и канализация за отпадъчни води. Да, доставката на вода, водопроводите са важно нещо, но и пречистването също не трябва да остава на заден план. От основно значение за река Дунав е и влиянието на климатичните промени. Климатичните промени, според някои екологични модели, дават намаляване като цяло количеството на валежите в България, но не в такива големи размери. И тенденцията, която наистина е дългосрочна, от която не трябва и да се плашиме, това, което ще кажа, не трябва да плаши и хората, тенденцията е като цяло Северна България да започва да опустенява. Другото влияние на климатичните промени е повишената концентрация на въглероден двуокис в атмосферата, следствие на което при валежи се формират така наречените киселинни дъждове, които, падайки тази кисела или с повишена киселинност вода в почвения слой, тя се неутрализира в основната почвена скала, която я прави пориозна. Това на свой ред води до падане дълбочината на подпочвените води, което се отразява като цяло и на водните запаси. Добива на такава пропаднала дъждовна вода става по-скъп за населението. Тенденцията е за намаляване на водния ресурс, но според еколозите в бъдеще това няма да доведе до недостиг в домакинствата и индустрията заради обезлюдяването на Северна България и съответно по-ниското потребление.